Приятелско проклятие. Епизод 2, сезон 1. Втори епизод. Приятелски скандал. Отварям инстаграм. Двама се карат. Дават се на мама. Ани, веднага ми върни слушалките. Няма, ти слушаш много си кринч. Дай ми веднагически слушалките. Мои са. Не, мои са. Никога повече няма да сме приятелки. Добре! Изчезвай от апартамента ми. Веднагически. Майко. Гледай са, отварям инстаграма. Двама се карат, оправдават се на мама. Драма сред драма и всичко за реклама? Какво искаш? Няма да се връщам повече с теб. Няма да върна повече обратно при приятелката си. Здрасти, Лили, как си? Няма да съм ти приятелка повече. Защо? Защото спреш да бъдеш приятелка с Сиси. И никога повече няма да разговарям с теб повече. Позволете ми от името на моите другари да ви приветствам най-сърдечно. Кой е красив и умен? Аз. Кой е глупав? Аз. Карина, ставай! Татко? Момиченце, ти здраво се загазила. Прибирай се вкъщи и си напиши домашните. Амаха! Симона, Иван, Георги, веднага се прибирайте вкъщи. Добре, мамо! И момиченце с бритон, престани с това парти.